Защо пиша? Пиша, защото нещо в мен говори. Говоря аз. Нещо друго в мен няма. Пиша, защото има един пламък вътре в мен, който иска да говори. Тоест аз искам да говоря. Но не искам да говоря конкретно на един човек, на друг човек. Да, това ме доставя удоволствие. От това също се радвам. Това също е вдъхновение за мен. Но по-голямата картина, мисля, че тя ме дърпа. Тя ме ухажва. Тя ме кара да наистина да сядам да пиша. Да се радвам, че пиша. Че щрякам на клавиатурата. Или че ми се сващат пръстите от стискането на химикал или молив. Тази по-голяма картина. Моя вътрешен пламък. Това ме кара да ме боли, когато не пиша. Когато се смятам за неспособен. Но никога не оставам разочарован. Дори след лошо писане. Защото това е нещо, което е искрено, истинско е. Няма граници, няма условия. Там си, пишеш и нищо не ти пречи, нищо не те спира. Ти си ти. Никой не те гледа. Ти гледаш себе си. Ти искаш да виждаш нещо, което носиш в себе си в останалия свят. Не за да просто да бъде там, защото е твое, а защото смяташ, че то ще помогне на даден проблем. Дали проблема е обективен или субективен, мисля, че е субективно. Защото целта на човек, който пише, ако той е чист, ако той носи вкус в себе си за този трепет, че е жив, писателя не ще цели нищо друго, освен простата красота. Затова пиша. Да се опитам да създам поне частица красота, която да остане, която да краси. Затова пиша.